Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където аз и монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така ще ви очаквам на днешният лайв, който ще бъде сигурно около 5-6 часа. Там ще гледаме първо къщата на инфлуенсърите. След това ще се изправя срещу Цецо в последната предварителна битка на Viva.com Game On. А вие не забравяйте да си вземете билети за събитието, тъй като те вече са в продажба, а то е на 24 ноември. Така че не изпускайте, линк за билетите долу в описанието. А след това ще продължим и ще гледаме Big Brother. Очаквам ви на лайфа, а сега да започваме. В зеленото ли си? Да. Добре, а ти си до мене да те ритна. Ехе, добре, че е забранено, че аз ще да те наритам първи. Аз това трябва да го включат тебе... между другото, ритането на между моторите. Другото, да, защото нали знаеш, че по принцип можеш да набиеш демиша колата. Да, мале. Не, обърна ме, ти умря. Уоу! Ти върза така. Уоу! Тихо! Тихо! Не искаш да умирам. Само че и този не иска да ме таргетва, нали? Моля ти се. Не ме, не ме! Защо сте такива тапаци, бе? Помощ! Жив си, жив си, идвай, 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 идва поправка някъде тук. Ето, по-правда се бързо, минавай. Обърна се назад, да гледам за поправки. Обръщам се обратно да те видя и гледам гръмно. Мале, за малко да се... Да, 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 да. Сладула получи късмет. Ето, заради него умрях. Кво? Как го взриви? Ай, аз не знам. Убий го, де, убий го. Ето, ще гръмне. Бретле, мислиш, че ще кампиш тука цяла игра ли? Ти, кажи ми колко точно си крив. Не, той седеше на едно място. Лагва ми то. Буквално седеше на едно място и аз... Би го, сваляш му много демидж. Пич, давай, с него не е наред, знам. Не, с моя не е наред. Проблема съм аз. Ти кога не си бил проблема? Седи на едно място. Оправиш ме! Бе, пич, казвам ти, седи ми на едно място, аз се блъскам в него и те просто изчезва по някое време. Не виждам какво правя, буквално се бия срещу дух. Добре, сега ще блъсне. А, внимавай, че ще се самоубиеш. Мисля да се разкарам от него, защото просто се самоубил, така. Не се сменяй, вземи си нещо поправка, ако имаш. Чакай само малко така да се наглася, хубаво. Давай, какво направи, луд? Мале, ти как се телепортираш? Добре, това не мога го бутна с буковчин, както имам също. Имаш поправка вляво. Отиди на ляво и на... Остави на твоя! Остави на твоя, остави на твоя, остави на твоя! Да, остави на твоя, видях го. А, монстър? А, добре. Да. Трябваше да му скочи странично. Въй, твоя... Ти не скочи, кой е багера в случая, бе? Майка ти, той лага повече от мен! Лагер срещу лагер, брат, нямам думи. 3 hours later. Чакай. Аз... Идвам с вака съм. Бате! Жив си, жив си, жив си, бягай! Оле, каква е тая кола, бе? Въй, тяжка си дяна. Изкво си? Онова. О, дрифт тампа, чакай, не, аз сменя веднага. Ако намериш нещо по-хилъвко, мога да го ваншотнеш. Аз мога да го ваншотам, а знаеш какво? Чакай малко. Какво? Предпочитам да се сменя. Ето тук долу. Еледжи ретро къстъм, става кола съм правил победи. Еледжито е готи, но не е най-добрата кола за плъскане. Един долу! Бате, с това мотор ще ме изгаврят. Ела някъде! Леле, какво се случва тука, бе? Аз убих някой. Нещо става с сървъра. Аз не съм пипнал никой. Рампа? Да, значи проблем е от сървъра. Добре, долу. Трима вече съм убил. Браво. Аз съм заклещен, моля те, ела да ми помогнеш. Чакай, че имам много червени. Брат! Успя да си измъртвам. Махам се тука, че това пич лагва. Гони ли ме? Гони той някой. Трябва ми поправка. О, не, той ме гони май. Не, махна се. Добре. Браво бе, Пабло. Аз ще седя до Пабло, защото е с Дюнче. Добре. Дюнче и... Аз ще се сменя. Готиният GTR. Ако видиш, ми кажи, защото съм... И на мене ми трябва, не бой се.
Сините са 7 обаче, трябва да се катим някой син. Ама един син тук, що ме Диман Драг не се убихме с него, така че ето. Да. Нали искаше да махне. Ама и нашите намаляха така. Еми пича се залепи за вратата ми, просто почнахме. Един жълт по-малко, браво на Пабло, браво на Пабло. Този нашия се бие с АПЦ-то, обаче е предумиране. Да му се не види. Ти трябва ми... поправка. В сервера в момента не мога да се играе човек. С който се допръсне Диман Драгваме и фарчим докато не паднем. Разбираш колко е зле? Добре, взех поправка. Убий го. А, Райдане, не го убивай. Няма да го биеш едно в едно. О, да. Райдане. А, не. Ето мога да ти помогне. О, внимай, бутки тунете. Чакай, чакай, че те са 15 човека. О, Върчо, мале, имат брутални коли, бе, човек. Имат Райдан, имат Върчо. Да, о, да, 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 да. Ние трябва да разчитаме на господин Дюн. Смени LG-то, защото няма да пиеш Райдан с LG-то. Имат и Джестера. Чакай. Да. Ама имаме Дюнче, което е много добре. Аз Джестера ще го... Накажи го тос. Той ще се му убие. Не. Страх ме да не се сменя. Мале, имат... Ти трябва да се смениш. Какво ще правиш също? Не, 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 не. То хем ти направи рампа, хем... Чакай. И той ти преследва. Аз съм... Те се самоубиха, май! Не, не се самоубиха. А, АПЦ, Васе, смени се. Да, знам го АПЦ-то, не се притеснявай. Не, не, ти не разбираш, ти буквално си с една от най-лошите коли в момента. Това е GTR! Лоша забутане, Василе, не ти говоря за бързина. Буквално, ванчето, дето е пред тебе и те бутате, е по-силно от тебе. Млъкни! Като можеш, как да се сменяме, Лут? Като можеш, казах, не слушаш. По-Уолкър! Бягай! Ле! Ти лайс! Мале, как отиваш при мен? Не, не, телепортираш се! Не, просто съм много добър шофьор. Не, не, Каунтлет, камерата брат. Ми почва да гличва, разбираш колко е зле. Не, това беше последната ми смяна! Много лошо. Аре бе, няма ли да има една случайна смяна? Не, няма да има. Еее, трябваше да си остана с него до края, бе, луд. Ай, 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 ай. Не искаше да се сменяш. Чакай, получиха най-бруталните неща, тогава реши. Е, те си ги имаха от самото начало, тия вързи. Еми ти тогава трябва да се сменяш. Нищо, нищо, я... и... Ааа, Вирчото. Имаш шанс, защото много се забутаха там. Да, да, изпотрепах се. Влизай, влизай, влизай. Е, чес. Е, Върчето е живо и за тебе има Райдан, мъртъв си. Уау! Синя от уау! Невероятно вързали тоя рунд. Да, знам. Усъкатиха ме, но направих доста убийства. Доволен съм от рунда. Знаеш какво? Този рунд ще го играя на оцелей зомби апокалипсиса. Или по-скоро гигантски апокалипсис. Ама беги на някъде, където не могат да шибат. Еми, пичето навсякъде могат да шибат, освен в центъра в момента. От камион, а той обаче май ще ланшотне. Да. А, да. Беги! Не, не, малката хлебарка. Стой под камиона! Не бе, Лут! Чакай, мога да вляза, мога да вляза, споко. Аре бе! Какво правиш? Монстър е. Да, под камиона съм. А, what? Ти се телепортираш! Мале. Не, лага човек, не мога да стоя под него. Мале. Малкият хлебарник умря. Направо те смляха. Така, оу, до мен е Шпеков Салам. О? Какво става сега? Започнахме. Да. Мале, той е как се телепортираше. Първа смяна. Брат, кажи ми как да се бия. Аз съм с руинер. 40 човека. 40 човека сме. Да видим. Колко човека ще мога аз да убия? Преди да се гътна. О, на това за куме гони, изчезвай. Смяна. Най-после! Най-после! Аз съм Optimus Prime. И сега ще никакво ви направя... Никакво Optimus Prime не си. 10 човека вече приключиха курса. Не! Това не е сериозно! Optimus Prime срещу неговият смъртен враг. Кой беше? Мегатрон. Ама... Не ви виждам къде се биете. Мегатрон да те лава! Помощ! Помощ! Идвам, идвам. Помощ! Обихме, брат, аз опитвам да... Опитвам се да стигна до тебе и те не ме остават, само ме гонат, брат. Добре, Мегатрон не пожела да...
не довърши. Остави битката с отворен край. Предстои продължение. Трябва да милкват. Бе боже. Брат. Той не мога да... тази карта Дюна е ужасен, не мога да мине. Искаш да кажеш дъмпа. Дюна. А дъмпа, да, да, дъмпа. Ей, той избяга. Боц, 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 боц. Чакай, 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 искам да хвана другия. О, не. Аха, сега ще ми свириш, така ли? Сега ще ми свириш, а? Ела, ела. Мамин сладък. Не можеш. Ма то и аз не мога. Аре бе. What? Брат, те ме почесват, ама аз не мога да хвана никой. Много съм тромав. Аре бе, искам някой да го изчаластря. Линко. Брат. Къде е оня? Злия. Кой е оня? Той я кара пак назадна. Не, той, не, той не може да стигне. Не, игнорирай го до финала, той не може да стигне до финала. А не може, чакай малко. Къде отиде? А той падна! Не. Къде е? Имай битката приключи. Не се качиш върху него. Пред тебе. Напред те, ако ходиш и го видиш. Отгоре. Я, а, да! Ето го. Ако се качиш на синьото най-отгоре, може да се качиш върху него. Не, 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 не. Той пада. Умира. Пада, пада, за тебе пада. Нека пада, чакай, аз гоня тия. И той идва за теб обаче. То? Васе идва. Втори рунд. Не! Аз ще избягам, за да му вляза отзад. Чакай! Ама той ще маневрира. Не. И идва сега. Той Веном... А не, виж му стратегията, интересна е. Аз ще му вляза отзад. А това отпред. Не, не, от другото отзад ще му вляза. Е, пича се за клещи. Стърже, стърже, жули, жули. Чакай, той ме! Олигофрен! Защо си толкова тъп? Добър ден. Добър така, след ден. Загубената битка от колегата Мегатрон. Да видим сега дали ще получим нещо тежко. Вау, туризмо класик. Вау, мотор, брат, върви ми само на мотори. Леко да не се задавиш. Не, хлъцнах леко. Виндикатор получих. Ето те и Виждам. Тебе. Чао. Ще се бия с мотори. А, what the... Телепорта Джия. Така, смяна. Аз го убих. Клаун вам. Уха. Мъртъв. Не, не, аз ще следя в тирчето. Е, сега вече съм мъртъв. А, това ми върза. Жив си. Млъкни. Млъкни. Защото е сега тоя пич е дое. А, добре, той не дойде за мене. Не мога да повярвам. Евала, братле. Две убийства до то... Циклон! Циклон! GG. Циклон! Слизи да ги трепеш вече. Не, там долу има един, мога го засилиш. Направо. То се фърли. Василия, гледай за, из... за средно лесните килове. А правя. Уцфер долу. А, той е с парагон, нямам думи. Не, в смисъл, какво като е с парагон? Пак е по-добър циклон. Да, той е по-добър от мене. Не, циклон е по-добър от парагона. Е, аз го пипнах, не успях да го мръдна. Чакай, търся жертви. Докато нямаше засилка. Той е... Ей, той е горе. Но си по-мощен от него. А, той е на един хит. Ела тука. Е, той с джакъл, какво ще направи? Нищо. Уии! Ей, ей, комета. Изгъври го. Ми... О! А, добре, че ми каза, по принцип. Еми, аз не го гледах. А, кво? Кво стара тука, бе, брат? Този не знам откъде дойде. Леле! Та дупка няма видях. За... Ела. Ей, бълче. Пак Иксо 70 се телепортира насякъде. Няма да бягаш. Мисля, долу. Че точно това ще прави. Ай, как му върза? Падне, ако падне между тия рампи, то... Чакай, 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 някъде имаше добре. Поправка. О, срещнате се отново. Да. И се отказва. Е, отказвам се, ще го пазя за по-натам. Поправка ми трябва обаче. Чувствам се леко... Пазиш за най-лошото време, което не трябва да го биеш. Натясно. Ей!
Пак той. А! What? А? Това ми беше идеята да го... Искаш 80-ката. Мале, тя също... Тя да ги шибал до сега, всичките идват сега. Да, мъртъв мат. Как го взе той? Как го взе той? Лагнало е, пич. То всичко лагва в момента, не виждаш. Твърде много чевета има. Е, не. То е много квадратен. Това ще го прескоча Майнкрафта, Стив. Така. Поправка! Няма да скачам, да не стане фал. Е, ти лут ли си, бе, брат? Пак ти кемпера. А! Мале, кому направи на ребълчето? Ле! Май го отрепах, а? Не, не го отрепа, ама му направи някаква хватка. О, взимай, взимай, взимай! Който е с електрическа, той да. А! Моля! Той много лагва, човек. Моля! Мале, как се телепортва? Мале, как се телепортва? Аз се бегам от тоя. Най да не се смениш, а то няма време. Няма вече смяниш. Добре, добре. Еми, трябва някой друг да го убие, защото не знам какво мога да направиш ти с това лак. Той уби ванчето! Може би, ако му удариш устрели. Внимай, че каракарата... А, видя ли го? Е, не. Е, не, той... Той просто мина през мен! Той просто мина през мен, брат! What the fuck? Умря... А, умря и спечели. А, не, не спечели. Бате, картофения му интернет! Пуст! Оле-ле! Кой е оле-ле? А ти си оле-ле? Мъчението! Тази джунгла, от тази джунгла... Сега... късметът ми е просто... А, боулер! Ента ти! Не, не, аз отидах на скока, получих боулер, кацах, преобърнах се и умрях. Няма игра, брат. Аз взех първото убийство. На фъка плеер. Сега защо мене? Тука съм. Ето мога да го разгубя направо. Тоест, какво е, бе? Този е с лоша кола. Шпековия. Опа, така, бой. Не по мене. Где ли ся? Дебне, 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 дебне. Не успях да го изкарам. А, ти си със сента ти, бе, бро. Да. Чудесно. Това е чудесно. Пази го до края. Ако не получат някакви хипер. Тегавите неща. Ар, умри! Не! Чакай, чакай. Там път за теб. Да. Хелт. Гоните там път. Пате, Династи. Бегам. Смени, смени, няма смисъл. Не, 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 няма да сменя. Сега защо идваш за мене? Е, как защо да идваш за теб? А, той е с боля, той е с паналития. Мали ли... Правка? Добре, мапа поне е голям. Мапа поне е голям. Има къде да се... Другата страна, там няма хора и ще има поправка всеки момент. Добре. Някой обаче ме гони. Не те гони. Е, нали го виждам на картата? Е, сега те гони. Кой е този пустиняк? Някакво Ауди. Май него го гонят, така че има друга работа. Добре, чакаме поправка. Идва едно масакро. А, джестър, да. Брат, поправка! Не, те, ето, спомна се за тебе, за тебе. Ама виж го малкия пустиняк. Взеха я. Бегам. Пред тебе, пред тебе, пред тебе, наскока отгоре. Къде бе? Отгоре, отгоре, качи си най-отгоре. Чакай. А, това е лоша идея. Ей, не, я взех. Какво? Е, сега съм мутав. Има още един. Видях. Аз съм борба за оцеляване! Не, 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 не гръмвай! Ще паднеш, ако... Няма! Ей, че ти върза, ама... Уе, какво стана? Какъв беше той, бе? Видя ли го? Лагваше, бе. Да, видях, те лагваше си човек. Аре, моля ти си игра. Ето как сега няма никой, всеки момент ще има поправка. Да, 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 моля ти се! Моля ти се! Видно за тебе. Господи! Това е матребо. Той няма да ми скочи. Хайде, бе! What? Братлето излетя от мапа. Защо се застреля така? Не знам. Попра... някъде май видях. Не. О, не, той идва. Вей, той ще ме разчекне. Добре, как така няма поправки? Трябва да сложат повече. Играта свърши, аз съм видял две поправки. Това не е сериозно.
Това не е сериозно. Мисля, че е сериозно. Защото става. Вау! Една хубава поправка. Така. Невероятно как ти върза важда ти я пусна сега. Точно накрая. Аре, лягай. Лоша идея е да си биеш толкова демидж преди да си лязва в кръга. Да, чакай. Аз просто исках да бия някой малко така по... И дали, тома и се самоуби. То се... Да, да убих го. Някак си. Това е по-силно от тебе. Аз ще скоча странично. Ето. Добра идея. Ето тук ще мога да го стигнеш перфектно. Печеля! Браво. Стира се! Не, ще го убия. Не можеш. Съжалявам да ти го кажа. Не! Добре се справи. Добре се справи. Виж, дава ти шанс. Или лагна. Какво става? Аре бе, луд! Той я печели за 30 път, брат! И за 50-я с камион! Малко по-късно, когато вече съм без монстъра и ще трябва да продължа сам, да видя дали късметът няма да ми се усмихне пък. Защото обикновено един от двамата носи лош късмет. Така, получавам този джип и виждам едно АФК моторче, което трябва да бъде изцамбурено. Трябва да го разкарам обаче. Доста е лекичко. Аз ако ударя някой мотор към стената, мога да го убия. Въй! Ето за това говоря. Добре, че тези двамата се сбиха. Време е за смяна. И... Страхотно. Преди я смених тази кола, изгреших. Сега обаче няма да го направя нашия, не знам какво се опита да направи тук. А така. Лягай. Долу. Нещо се опита да ме преметне, ама не му се получи номера. Този е с хубава кола. Чакай, не гръмвай! Добре, не гръмнах. Паднах лекичко, това е важното. Поправка ми трябва, само че тя е горе. Трябва много да внимавам. Аз съм сам от отбора ми. Дали може този GTR да ми спечели играта? Поправката я взеха обаче. А има друга. Отивам. Искам да видя дали... Тя ми възстановява нитрото. Така. Не го възстановява. Добре, трябва да го пазя, значи. Двама са зад мен. То двама червени. Пичове, мога да ви бягам до утре сутринта, нали знаете? Добре, май се отказаха. Ако беше скочил надолу... Трябва някой да го хвана неподготвен. Иначе не знам как мога да го предсакам. Оп! Той сам! Право! С задницата долу! Три убийства! Една минута обаче! Ама сте трима червени, бе! Нали знаеш, че колата ми е по-добра? Колата няма никакъв тракшън. Чай сега, къде ще бягаш? Къде? Най-много да тя щупям. Видяхте тия стени колко са бъгави. Ох, че не мога да го хвана както искам. Мале, той даже не може да му оцели. Така. Зеленушко, помогни ми. Браво, братчето ми. Не по мене, не по мене. Въй, то самоуби май. Ха-ха-ха-ха, да, самоуби се. Вау, good job, братле. Супер. Намаляха изведнъж. Сяпа, зелените са ми в повече. Добре, няма повече смени. Айде да се самоубиеш, ако обичаш. Успя ли да се самоубие? Не. Този долу? Не успя да падне. Нямам поправка. 15 секунди.
Нагоре! Той не успя да скочи. А той е зоната долу! А защо се бейтнах, че зоната е нагоре? И поради незнайна причина, следващата карта, която играем, е Солва и не от най-яките, а имаше най-яката карта. Но какво да се прави, аз взимам Канджо. Има някакъв пич зад мен. Ще се опитам, да, избягах му. Въй, не знам как той не умря. Мале, мале. Крал! Оставам с това до края. Оставам с това до края, въпреки че не е най-доброто. Но може би ще бъде най-доброто, което мога да получа аз. Като си знам късмета. Той е къде ли ти? Чакайте някой да не ме засече странично. Оу. Тук може би ще се сменя. Трябва да внимавам. Де ми смяната? Не успях да го ударя. А, ударих го някак си. С силата дадена ми от Господ. От разстояние го убих. Опа. Ако поднесе цепелина си замина, някой получи ачивмент, ако не го е имал до този момент. Боц. Долу, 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 долу. Ей бе, брат. Добре, ще го сменя този граунер. В ОС. Ста. Просто не е толкова тежък. Опа! Е, не, кажи честно, че... Кажи честно, че... след като се трансформира, не пропадна под картата. На мен това нещо ми се случва най-редовно. Аварус, оу... Моторетка. Останахме малко хора, между другото. Само 12 човека, а има дъмп. Какво ще правим с този дъмп, нямам никаква представа. Трябва ни нещо скандално голямо, което да... го убие. Вагрант. Сигурност няма да стане с Вагрант. Но мога да се пробвам да убия това ванче, например, с този Вагрант. Бягай! Бягай! Дори и него не мога да убия. Край, мъртъв съм. Почвам да бегам. Шафтър. Въй, бах ти проклетата кола. Не! Дали това не е сейфа на века? Деам! Не мога да повярвам, че заснех такова нещо. И сега това ме преследва да ме уби обаче. 9F кабрио. Не е 10F, по-леко е. Да му се не види, трябва да го сменя. Моля да му вляза на той отзад. О, не, той отива за поправката. Той отива за... Нявз! Друг отиваше за поправката. Давай, сменяй се, братле. Охо! Охо! Грешка! Замина си! Аре, бе! Долу! Добре, убих двама! Смяна, моля ти се, смяна, моля ти се! Хайде бе! О, не. Единственият ми вариант да оцелява срещу дъмпа май да му се кача отгоре на конче. О, не, това не съм го правил никога. Няма и откъде да му се кача на конче, обаче. ...12 секунди май няма да имам време. 10, 9, 8... 5, 4... Добре, влязох, влязох. Уау! Е, няма! Пича просто ни смачка. Определено монстърът, когато си тръгна, оцелявам доста повече. Обаче отново не мога да спечеля. Играта не е на моя страна. Играта много не е на моя страна.
Бате, ще се засиля с това, ти какво си мислиш? Убих един човек с джърни. Не, бе! Смени ме, моля се. Веднага ме смени. Добре. Въпреки че JB-то не е и то много тежко. Ох, не искам да заставам тук на този път. Обаче сега ще се изсиля в някой. Да, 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 да. Какво ще се изсиля? То брат няма, не мога да зацепи. Братлето се самоуби. Е, той му помогна отстрани. Нямам думи. Добре, сменям се, сменям се. Ужас. JB. Виждам хора, в които мога да се... изпраскам. Моля, умряха по един и същи начин. Обаче един ми кест на кила. Въй, не мога да повярвам. Това не мога да повярвам, че се получи. Рат лоудър. Брада. Добре, с него ако се изцепя в... не, там па няма никой. Оу, оу! Смени ме, бързо ме смени. На секундата. FMJ. Добре, оставам с него до края. Лекичка кола. Бих бил страхотна рампа на някой. И е супер. Само да не умирам, разбира се. Този с тази NASCAR кола си заминава, нали знае? Ай. Само ако знаех, че има и някой зад мене, разбира се. И тъй, днес нямаме нито една победа, въпреки че стигна 1000 пъти на финала. Тъжничко. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.